от тук ще влизат и кандидат-президенти. Другия вход е от там, където е вход А6. Оттам ще влизат. А пък за журналистите трябвало да ходят през централния вход. Вижте, това е ново 20, преди това не е било предния път. Ето там, от този вход, където също така виждате, кран е приготвен за панорамни снимки. Тъй, че още какви нови неща ще видим. Един Господ знае. Уважаеми зрители, след централния вход ни посрещат 6 такива заграждения, порти, виждате какви, през които се минава за проверка на метали и всякакви други неща, така както си му е реда. Може ли да кажете каква е ситуацията? Тук кого да опускате и кого не? Към господата, които отговарят за охрана. Да. Какво е положението сега? Кого да опускате и кого не? Ами, каквото са ни разпоредили. А именно? А именно ще запазя тази информация за себе си, не мога да я споделя. Какво има да я споделяте? Става дума, че тук пускате само BTV и PIK TV, така разбирам. Не, пускаме само хората, които са ни казали, не мога да уточням. Именно да, кого са ви казали? Не мога да ви кажа. Защо? А вие сте от? Право. Вие сте от НСО или някаква друга охранителна фирма? От НСО. Окей, не, аз разбирам, че вие изпълнявате. Ето, BTV-то в момента се промъкват тук. BTV-то се промъкват. Да дойдете да направим каквото трябва. Да. НСО при НСО няма 6-5. Уважаеми зрители, да ви кажа, че това е нова измишлетина до сега. Толкова години отразявам тук из тия коридори. Няма такова нещо. Кажи ми, какво правиш тук? Ами тук съм, за да връчвам скунксова на поразия. Взел съм цяла зоологическа градина статуетки на тези кандидат-президенти, които не спазиха обещанията си да отидат на балотаж. Не искам да конкретизирам, ще гледат зрителите. Няколко човека? И бройката е... Колко скункса? 5 съм приготвил за сега и тя може да варира, може и нагоре да тръгнем. Знаеш, че няма измъкване. Гоним до дупка. Добре, ще видим. Кой най-заслужава? Не мога да ги деля така. Всички скунксове са ми еднакво ценни, не мога да приоритизирам, не знам. Към всеки е еднакъв аршина така. Добре. Може Банева, как така? Как коментираш нещата, които станаха днес? Мисля, че някои неща не се случиха, като лично за мен загуби смисъл гласуваното задължително гласуване, тъй като виждаме, че процентът в никакъв случай не е доста по-висок от това, което става обикновено. Естествено, всички тия ни разбори в секциите ни в чужбина са много неприятни. Всички гледахме това, а иначе за нас, честно казано, резултатите са очаквани, поне тия, до които до момента знаем. И От какъв взор му беше, ето го идва и господин Банев, от какъв взор човек си надвил на... Ела, моля ти се, кажи ми, за какво ти е, вместо да си гледаш кефа горе в хациендата в Бояна, ти си тръгнал... Да, знам, че запалиха. Разбрали си кой е запали? Всички знаят всичко и накрая никой не реагира. Така че... Включително и ти знаеш кой ти запали къща? Знам много добре. Кой? Ами той, който по принцип пали чергата на народа. А именно? Един човек може да пали в тази държава. С всички останали негови следовници. Но и това време ще дойде, идват парламентарни избори. А защо я подпалиха? Защо? По принцип в България в момента в политическата идиощина, в която живеем, няма нито един автентичен български лев, който да не бъде унищожен, за да не пречи на властимащите. За какво ти беше, ми кажи, тая цялата дъндани? Това е само начало. Да, това е само начало. Аз мисля, че Евразийския клуб много скоро ще заяви своята позиция за смяната на цялата политическа система. Ти искаш да кажеш, че си искаш да станеш българския Доналд Тръмп. Така те усещам. Защо не? И това може да стане. Добре. Добре. Така. Господин Томов, какво правим? Какво правим сега? Ето, вадате го. Нов президент, ново правителство и нови предсрочни парламентарни избори. Това правим. И то ще стане.
Вече ще стане. Не виждам начин да не стане. Народът иска промяна. Не може да се остане с това положение. То е ясно. Очаквам господин Борисов да си подаде оставка. Първо, защото като човек на думата даде такъв обет, че ако на първия тур загуби, си подава оставката. И ако той се отметне, това няма да е в негов стил. Второто обаче ми е по-важно. Тоест това мнозинство не може да управлява ефективно. Аз очаквам Марешки да си обяви нова партия. Очаквам да капитализират тези гласове патриотите, ако са умни хора, да тръгнат към предсрочни избори, за да могат да завоюват сериозен терен. Така че в крайна сметка отиваме на нови предсрочни избори и на втория тур дистанция ще е много по-голяма. Повярвайте ми. Аз не страдам от това, че ме нарекоха поддържаща структура на Радев. Обиколи страната два пъти, хората искат промяни. Искат други доходи, искат други инвестиции, всичко ново. Това е. 7 години вече, Сашо. 7 години на власт господин Борисов, нищо ново не се появява. Не е малко. Само че аз смятам, той наистина ще подаде оставка, само че парламентът няма да го приеме. Не, това нещо няма да го повярвам. Да, разбира се, ти си прав, че той може да подаде оставка като чест. Но парламентът и да отхвърли, ето един пример ще дам. Те са много. Каракачанов 4 пъти се закле, че няма подкрепи този бюджет на никаква цена. И как ще стане тогава? Без него бюджет не може да се приеме. Така че според мене ние вървим към правителствена криза. Господин кандидат президент, тук с цяла свита такива хора, духовници. Да, защото трябва да върнем вярата в Бога на българския народ. Вярата и истината са пътя към свободата. Ти ги водиш тия хора с теб? Да. Защо? Значи гледахте оная вечер по BTV, мисля, по BTV беше някой от големите телевизии рекламен клип. Рекламен клип, плащаш, имаш. Плащам аз. Моля ви се, идете така с тези заблуди обществените. Знаете много добре, че имаме медиен пакет от 40 000 лева, който с медиен пакет сключваш договор към телевизиите и се превеждат от ЦИК. И нямаме допир до този медиен пакет. Що ти трябваше? Манипулации, дето се спекулират, че то се продава медийните пакети и няма как да стане. Да, ако някой го интересува, мога да наснимам всички договори. Толкова пари в БНР, толкова пари в Евроком, толкова пари в този клип, оня клип и да ги изкарам. Някой, ако иска да го разбере това нещо от хората. Даже беше майче в шоуто на Сава или след шоуто или нещо в много гледано време, викам си... Не знам, трябва да питате сина ми. Той е председател на инициативния комитет. Какво ще стане от тук нататък сега? От тук нататък, след тези, как да го кажа, дискриминационни избори, ще следва много хора накарат да прави политическа партия. Ако всички го решим, ще го направим. И ще следват нови избори. Това е демокрация, свобода. Глас народен, глас Божий. Естествено. Глас народен, глас Божий. Точно. Господин Трайков, аз като ваш фен, кажете, доволен ли си от това, което стана? Първо, господин Диков, искам да призова сънародниците ни, които все още не са гласували, а те не са никак малко. Сега е 8-9 до 16. Да, в Европа, в цяла Америка да гласуват, да дадат вота си. Всеки глас има значение. Има значение. Разбрах, че си на границата на 200 000. Не искам да коментирам числа, но мисля, че е значително повече от това. Всеки глас има значение за посланията, за бъдещето на България. Признайте, че в реформаторския блок е мъртъв, това не може в този вид повече да продължава. Това не е моя тема въобще. И по време на кампанията казвах, че водим мажоритарна кампания и потвърждавам го и сега. Влизаме и ние влизаме, защото и ние тръгваме надолу. Най-нормално ми се струва да нов проект да се направи, да се знае ясно опозиция, така на мен ми се струва. Включете се в новия проект. Аз бих се включил като подкрепа за... Провокирам ви. Аз на Радан отдавна му казвам. Не съм много силен в междупартийните отношения и по време на кампанията изрично исках това да не ме засяга. Даже из цялата страна хората, които работеха за кампанията, не ме интересуваше от коя партия са. Толкова много хора виждам, които знам, че гласуват заради това, което казвам аз. Бойко Борисов ще подаде ли оставка?
Или да не ти показвам и на тебе личната ми карта. Не, че не си Бойко Борисов. Да. Добре, ето, беше там в това правителство. Не може такова царство на елементарността. Аз съм прост и вие сте прости, което говори толкова много. Господин Диков, от моите избиратели няма нито един човек, който да е гласувал без да знае защо го е направил. Само защото му се е сторило, че или някой му е казал. Защото от това не печелят нито облаги, нито постове, нито някой им е искал да се отчитат, нито някой им е давал нещо. Надявам се, че това до някъде отговаря на въпроса ви. Последен въпрос. Как ще се развият събитията от тук нататък? Това зависи преди всичко от министър-председателя, естествено. Аз съжалявам, че десницата не можа да извади силна кандидатура, която да се справи с господин Радев. Мисля, че господин Радев не е приемлив. Вие знаете, че нека да вървим нататък, ще ви чакат, но предполагам, ще признаете, че не сте очаквал такъв провал. Не съм очаквал такъв резултат за мен. Иначе провал не е за партията, защото партията ни събира повече гласове, отколкото на парламентарните избори. Очевидно, че тези избори бяха за партии, не за личности. Иначе аз съм разочарован от резултата и няма как да не бъда и ще си поема отговорността за него. Под каква форма? И под формата, която е нормална за политиката, ще го обявя пред колегите си. Мисля, че се оттегляте под някаква форма или? Нека да си направим анализа, да го обясна, но пред колегите най-напред, но при всички случаи няма да остава като някои други да не поема отговорност за това, което се е случило. Отново казвам, това е моята лична отговорност, доколкото бях кандидат. Иначе партията мисля, че изкара резултат, който е добър. Той е по-висок от парламентарните избори. Тя се утвърждава като парламентарна сила. Така че от тази гледна точка аз мога да съм само благодарен на структурите. Знаете, че за мен, ако зависи от мен, вие трябва да сте президент на тази страна при тия кандидати и това го продължавам да го смятам и сега. Моите уважения към вас, но избирателя решава, така че не се съобразявам. Кой извъртя номера да се провали коалицията с БСП? Ние 3 месеца бяхме лъгани от госпожа Нинова, която накрая ни обяви през пресконференция, че няма нужда от нас. Тя сигурно при този резултат пак ще каже, ето вижте колко добре направих, но ми се струва, че съвсем различно би била в момента резултата, ако бяхме създали една много по-широка лявоцентристка коалиция. Нейн избор.